Така, здравейте хора, днес както виждате играем Акинато. Така хора, тук съм. Малко паузичка, извините. Значи сега ще... Чакайте само да видя какъв виждате. Така, добре. Така, днес ще търсим дедоди. Така, ще търсим и после Джок Парляка и Бигбут. Бигбук. Да. Не. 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 Бом, да. Не. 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 Да. Не. Еми, подмаго, да. Дедака. Еми, дедо, дано да се радваш и пък не знам. Къде повторим? Така сега. Чокоперляката. Да. Да. Не. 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 Да. Не. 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 Да. Не. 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 Повел да. Да. Не. Да. Не. Не. Да. Не. Не. Хора, не може да познае нищо Джок Парляк. Ако съм нагрешил нещо по първа вече, а сега Бигбук. Не. Да. Да. Не. Не. Да. Не. Да. Не. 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 Да. Бигбук. Еми хора, да. Това мисля да беше от скрипчето. Надявам да ви е харесал и бай! Хайде, скоро!